Дреха топ номер 1 в дамския гардероб. И то за 3 сезона. Защото това не е просто дреха, това е инвестиция в твоя гардероб. Коя е тази дреха, която може да те спаси винаги, когато се чудиш какво да облечеш при смяната на сезоните? Дреха, която нежно те обгръща като пълто през пролета, през есента, дори и през зимата. Дреха, която можеш да носиш, когато навън времето е променливо. Дреха, която е подходяща за върху рокля. Подходяща е и върху костюма, когато си на работа. Перфектна е също и за свободното време с спортен панталон. И разбира се, е супер с дънки за ежедневно носене. Моят топ номер 1 е жилетката. Ако искаш и ти такава топла, мекичка, плетена жилетка, пиши ми на лично съобщение. Всички дрехи в това видео може да видите на нашия сайт. Оставям го долу в първия коментар.